Добро утро с посветил нас в 9 сутринта. Тир се преопърна на въздух булевард в Бургас след гонка с полицията. Инцидентът стана малко след полунощ на кръглото на булевард Стефан Стамболов. Камионът е откраднат от паркинг на завод за дървообработка в града. Шофьорът, 18-годишен младеж от Средец, е арестуван. Той е без книжка и до момента не е дал смислени обяснения за постъпката си. Няма данни дали е бил под въздействието на алкохол. Инцидентът се размина без пострадали. Материалните щети обаче надвишават 40 000 лева. Над 10 полицейски автомобила пристигнаха на мястото, като част от тях отбиваха движението. Специализирана техника пристигна, за да вдигне камиона. Операцията по отстраняването му от пътното платно продължи повече от 4 часа. Както седя, просто чувам ужасно шумен звук. Излизам на терасата, виждам фърчат полицейски коли, сирени, какво става? Бяхме малко преди кръговото и само гледам, нали, какво става, те полицаите караха зад него там. И той направо се обърна пред нас тук на кръговото и отцепиха там движението. Не ми даваха да минем и да. Паркинга я охраня. Чудо, не знам. И тази сутрин екипи разчистваха разпиляния дървен материал от карусерията на тежкотоварния автомобил. Преди по-малко от час той беше натоварен на друг камион, за да бъде закаран в Русе. Разследването по случая продължава. Сълзотворен газ, разрушения и изблъсъци по време на протести в Албания. Десетки демонстранти се събраха в столицата Тирана след убийството на 25-годишен мъж, нарушил противоепидемичните мерки. Твърди се, че мъжът бил навън в късните часове на нощта и не се подчинил на полицейско нареждане. Мъжът загива вследствие на прекомерна сила от страна на полицай по време на арест. Органите на реда първоначално твърдяха, че убитият младеж е носил оръжие, което по-късно беше опровергано. Демонстрантите се палиха коледни елхи и замеряха с камъни сградата на вътрешното министерство. Полицията им отвърна с сълзотворен газ. Има и пострадали, сред които и журналист. Протестиращите настояват за оставката на ресорния министър. Полицаят, отговорен за смъртта на 25-годишния мъж, е задържан за разпит. У нас 3328 нови случаи на заразени с коронавирус отчита единният информационен портал при направени близо 8600 PCR теста. Това означава, че почти 39% от тях са били положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Пловдив и Варна. Излекуваните през последните 24 часа са 3050. В болница остават близо 7000 пациенти, над 540 от тях са в тежко състояние. Починалите за деня са 127 души. Очаква се днес да стане ясно каква част от медиците, работещи на първа линия в страната, са заявили желание да се вакцинират срещу COVID-19. Единствено в София срокът беше удължен до понеделник заради големия брой лечебни заведения и медицински персонал. По данни на щаба, процентът на желаещите да се вакцинират медици варира в отделни райони от 20-30 на 100 до почти 100%. Поне 2-3 години ще са нужни на икономиката, за да се възстанови след пандемията. Това прогнозира в студиото на Деня започва председателят на Асоциацията на банките в България Петър Андронов. COVID-19 е принудил банките да държат лихвите си ниски. Около 100 000 фирми и граждани са поискали отсрочване на кредитите си след първия мораториум върху плащането им. Очаква се до 20% от одобрените да поискат ново отсрочване. След решение на Министерския съвет се увеличи размерът на безлихвените кредити от държавата. Срокът за кандидатстване е до 30 май 2021 година, а критериите остават същите. Те са свързани с заетостта на хората, които вероятно са загубили работата си във връзка с COVID. Това трябва да се вижда ясно. Има определени базисни условия, но те не са толкова сложни за изпълнение. И фактът, че са раздадени вече толкова много кредити, показва, че мярката работи. Канада стана третата държава, дала зелена светлина на ваксината на Pfizer и BioNTech. Одобрение на препарата вече има в Великобритания. Ваксинациите започнаха и в Бахрейн. На този фон проучване в Съединените американски щати показва, че само половината от американските граждани имат желание да се ваксинират. Допитването е по поръчка на Associated Press.
Целта на Вашингтон е до месец април да бъде имунизирано около 70% от населението. Това е една от малкото теми, по които действащия и избраният за президент Тръмп и Байден са единодушни. Лидерите на страните от Европейския съюз се събират днес и утре в Брюксел на среща на върха, на която ще обсъждат ключови теми, като справянето с пандемията от COVID-19, бюджета на Европейския съюз, отношенията с Америка и Турция и климатичните промени. Българският премиер Бойко Борисов също ще участва в срещата. Очаква се председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен да информира лидерите за вечерята си снощи с Борис Джонсън и за преговорите за търговско споразумение с Великобритания. Двамата се споразумяха до неделя да постигнат някакво решение за бъдещето на преговорите за търговските отношения. Според източници от Downing Street 10, Джонсън и фон дер Лайен са разговаряли в продължение на 3 часа, но са установили, че Лондон и Брюксел продължават да имат сериозни разногласия. В следващите дни разговорите по Брекзит ще се водят от преговорните екипи. Прототип на космическата ракета Starship на компанията SpaceX се взриви по време на изпитание. Минути след изстрелване ракетата достигна зададената височина и започна плавно спускане. В момента, в който достигна Земята, обаче се взриви. В Twitter основателят на SpaceX Илон Мъск написа, че причина за инцидента е повреда в двигателя, но и че екипът му е получил цялата необходима информация по време на изпитанието. Starship е ракета-носител от ново поколение, която трябва да може да се използва многократно. Висока е 120 метра, може да носи товар от 100 тона и е предназначена за пилотирани полети до Луната и Марс. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.